кажи къде купона ей, пиша на път отдолу лошото ме тут, охраната, той да стак и прекъсваме драмата. Вътре пак е мазало, майката си е бало, усилил музиката, пуснал начало. Реши ми на лудница, търся си блудница, хората луди са, диджеят труди са, мацки с очила без диоптери, въртят думитата хеликоптери. Плане, Педро, маскара, всички вдигаме шум сега. Може ли така, брат, имаш бяло по носа? Може ли така, застрани се, брат, имаш бяло по носа? В офиса начало, в офиса начало, в офиса начало, в офиса начало. Чака своите оферти, гледате мило, иска някой да я черпи. Автор, в студентски град е купона, елитни мачки с аромат на Рексона. Вау, всички тук сме опасна работа, между яките има много ламота. Там да съм плаза, отвънка е дюнери, едва се нямаме мадюнери, милери. Пак си шут, пак си луд, you so hood, имаш пърхут. Ударя рап, тук рутка и критиците, свърши се с рапа за свършване по циците. Хей, диджей, пусни това отново, яката работа месото е сурово. С гости певни, болен е фало, аме ще бъде в офиса начало. Поискате по-силен звук. Получавате. Поискате по-хубава картина. Получавате. Сега ще ви разходим на по-хубаво место. Танцуй, танцуй в офиса начало. Танцуй, танцуй в офиса начало. Аре сме в офиса начало. В офиса начало. Аре сме в офиса начало. В офиса начало. В офиса начало. В офиса начало. Офиса начало. Офиса начало. Тъпсам. Надявам се да се чува по-добре откакто преди. Така че, приятно слушане. И продължаваме вашата разходка. Искаш ли да кажа да и да бъдем онова, пак от другата страна? Глеждам се в село, Всички гледни точки. познавам него теб, дай ми да се доверя. Аз за тебе съм мъжни, най-любимия ти хит, като онзи, тъти, аз съм динамит, няма нужда от ти. Надявам се да ви харесва. По-нататък ще ви правим колко не. Аз съм динамит. Гледайте младежкото продаване магнит. Където и да сте. Нови хоризонти, нови светове гради. И пак, рамо до рамо, сме по-силни опрети. Няма И да не ми падат чаките. Ей. ще се паряме стени. Сега.
И така, здравейте, приятели! Започнахме с малко кадри от новите неща, които съм сътворил. От дрон кадрите, от снимковия материал и от първото предаване, което очакваме да започне съвсем скоро. Този месец до края на месеца. Така че очаквайте, ще отговарям на вашите въпроси, които съм си записал в преки разговори с част от приятелите и такива, които са били онлайн зададени на лично съобщение. Общо взето, какво да ви кажа? Трябва много неща да ви кажа, но откъде да започна? Кои сме ние? Ами в годините Магнит се промени доста. Бяхме голям екип. После спряхме излъчването по една телевизия, която вече не съществува в национален ефир. И се преместихме в онлайн пространството. В момента ни гледате във Facebook, но нашия таргет е да бъдеме в YouTube. В смисъл всички видеа, които показвам за себе си, са качени в нашата платформа, нашата страница в Facebook. Извинявам се, в YouTube. Ето. Така, дано да е на хубаво това цялото нещо, което го правиме. Кои сме ние? В момента предаването го правя сам. Разбира се, приятелите помагат. Създавам нещо като, то не мога да кажа тази трудна дума мерчендайзинг, но неща, предмети, които да ни представляват, които да са по-близко до вас. Ето, примерно този химикал, който
е Магнит, младежко предаване Магнит. Виждали сте тук на доста снимки хора, които пишат с тези химикали. Тениските, които направих миналата година, ето тениската Магнит, младежко предаване Магнит с миналата година е титулована, нали, но това е също нещо, което създадахме като малък мерчендайз продукт, който все още не е пуснат в продажба, но се подарява. Така да го кажем, се подарява, особено химикалите са доста топли и хората пишат с тях вече. Дано да имат и шестици или примерно да подписват договори за доста прилично заплащане. Така, общо взето, кои сме ние? Да, казах кои сме ние. В момента съм само аз. Аз се занимавам с цялото предаване, с заснемане, ангажиране на наши гости, монтиране, звук, картина, аудио, видео, техника, всичко е непрофесионално, както виждате. Опитвам се да бъде професионално. Вече сме взел по-качествен звук, нали, микрофони, които са които са с жица, но може да се движи с човек с тях. Заснемането ни е с хубав видеоприемник, така да го кажем, нали, фотоапарат, в случая е телефон, нали, няма да му казвам марката. И мисля, че това изчерпваме първи въпрос. Кои сме ние? В момента съм сам, така че очаквам да намеря съмишленици, с които да продължим това хубаво дело, наречено Магнит. Другите хора, които бяха в екипа, моите бивши колеги, също ми помагат по някакъв или по друг начин. Нали? Видях се тази година с Васко, видях се с Руми и с бивши познати, които бяха по някакъв начин част от Магнит. Не директно, не бяха в екипа, но бяха около екипа. И с Ицо, с Христо. С Христо Видев също се видяхме. Така че те ще помагат по някакъв начин. Дори потупване по рамото е нещо. Така, това беше първи въпрос, кои сме ние. Какво ще правим? Така, младежкото предаване Магнит е с цел да ви различава, нали, да ви става по-забавно. В момента България е в етап на предизборна кампания, местни избори, кметски и така нататък. Така че достатъчно ви облъчват с нужна, ненужна, изтъркана, неизтъркана информация. И това е като един вид развлечение. Няма да е само по време на кампанията, разбира се. То ще продължи след кампанията, след всички кампании, които предстоят. Нали, това предаване ще продължи. И целта е, нали, да ви забавляваме и да научите нещо за нашия град, за нашите граждани, които са в рамките на, да речем, България или извън България, по света и у нас, и правят нещо за Пловдив, за себе си и са пример. Най-важното и са пример, нали, добрият пример, така да го кажем, добрият пример, защото по-скоро по новините ще видите лошият пример или пример, който не би трябвало да последвате. Това ще бъдат хората, които ще видите добрият пример. Така, въпрос номер 3. Къде ще го правиме това нещо? Както ви казах, в момента ни гледате в Facebook страницата на младежкото предаване Магнит. Там даваме информация какво се случва с предаването, но главният канал, който желаем вие да посетите, е този, който е в YouTube. В YouTube младежко предаване Магнит, може да ни последвате, да ни харесате, да ни ударите по един палец нагоре, да ни станете абонат, защото не коства нито една стотинка, нито един цент. Много е лесно, трябва да кликнете просто да натиснете бутона абонирай се, да се абонирате за нас и така по този начин ние ще покажем на платформата, че има интерес, че ви харесва и може да се борим за по-друг етап в нашето онлайн развитие. Иначе имаме регистрации в TikTok, имаме регистрации в Instagram,
и в други платформи. Мисля, че имаме още една регистрация в Twitter. Така че в повечето популярни, така да ги наречем, социални мрежи имаме регистрации и може да ни намерите почти навсякъде. Минаваме към въпрос номер 4. Само да ви кажа, и папката е магнит. Може да ви я покажа. Имаме доста различни цветове. Тази избрах за днешното предаване, защото темата е синьо. Не знам защо така. Така че това е малко по-тъмно синьо. И водичката ни е брандирана, както виждате. Днеска в Лондон е доста топло, в интерес на истината, а е октомври. Началото на октомври. Минаваме към четвърти въпрос. От кога ще го правим? Така, много хора ме питаха в личен разговор, в съобщения и... кога започва? Значи това предаване не е спирал. Не е спирал, защото през тези години това ми е като хоби. През тези години аз доста събирам информация, опитвам се да апгрейдна техниката, опитвам се да апгрейдна начина на мислене, опитвам се да сплота екипа, да привлека нови хора и така нататък. И от кога започваме? Официално до края на месеца ще бъде излъчено първото предаване. Няма да ви кажа за сега дата, все още искам да задържа съспенса, очакването. Няма да ви казвам за сега дата, но до края на месеца първото предаване е почти готово, в смисъл заснето е, просто трябва да се монтира. А това отнема доста време. Мога да ви кажа кой ще ни бъде първият гост. Първият гост ще ни бъде един пловдивчанин, който живее дълги години по света. Поживял се и у нас, не мога да кажа, че не е живял в България, но предимно по света е живял. Той се казва Ангел Търпов и се занимава с музика, свири на чело, композира и има зад гърба си доста опит, като заснемане на видеоклипове. Има бъдещ план да издаде и винил, така че той е минало, настояще и разбира се бъдеще. Бил е част от доста проекти и е бил участник в първата серия на младежкото предаване Магнит преди 10 години. Така че той е един от първите, който е бил в нашето предаване. И с това изчерпваме четвърти въпрос. Минаваме към пети въпрос. Колко дълго ще бъде предаването и на какъв интервал ще го качваме в социалната мрежа YouTube или въпросният ни канал. Предаването не мога да ви кажа колко дълго ще бъде, защото може би не мога да го направя както другите предавания, да бъде в рамките на 30 минути, 40 минути, 50 минути, 1 час. Всеки път има да се казва много. Трудно ми е да изтрия доста отказаното от госта, доста от нашите въпроси и затова понякога ми отнема доста повече време да го правя едно към едно. Мисля, искам да ви дам напълно разговорът, който провеждаме с въпросният гост или просто материалът по темата, защото някой път засягаме просто една тема, както примерно за логическата градина в Пловдив, или примерно за безработицата в града и така нататък. Ако е тема или разговор с събеседник, не мога да ви кажа, че ще бъде в рамките на 30 минути или на 1 час, така че някой път ще бъде 1 час, някой път ще бъде повече от 1 час. Опитвам се да кача най-доброто от най-доброто от най-доброто и затова някой път става доста дълго. Но имате пауза, може да си го върнете назад, може да го гледате когато си поискате. Не е важното да изгледате на един дъх. Аз лично гледам подкасти на различни български и чуждестранни инфлуенсъри. И никой не ги гледам наведнъж. Винаги си спирам и продължавам да ги гледам пак. Или първо карам колело половин час, на отиване половин час на връщане. И го разделям на 2 пъти. Не винаги го гледам наведнъж цялото предаване. На какъв интервал? Ще се опитам да бъде по-често. Не обещавам нищо. Ще опитам да бъде по-често. За сега
ако е веднъж на месеца, ще бъде много добре. Някой път може да е веднъж на 2 месеца, веднъж на 3 месеца, да е по-дълго веднъж на 3 месеца. Нали? Не мога да ви гарантирам, че ще бъде всяка седмица или всеки 2 седмици, защото това означава да ви излъжа, тъй като и аз работя, тъй като съм част от семейство и имаме малка дъщеричка и тя иска доста голямо внимание, което, разбира се, ние сме длъжни да я отделим. И това нещо го правя вечерта, когато тя спи или в един от двата ни почивни дни. Нали, тъй като на седмица имам 2 почивни дни. И тук вече отиваме към последният въпрос, който съм си записал. Просто 6. Може би ще ги направя 7 в последствие. Въпрос на тема други. Тук е момент, в който може ви да зададете въпрос. Сега ще опитам да отворя страницата пред мен, за да видя дали има някакви зададени въпроси от началото на нашия разговор. Така че ако може да изчакате няколко секунди, надявам се да ви е интересно всичко това, което правим. Да, ами в момента нямам въпроси, но винаги сме отворени за такива, така че ако желаете да ни попитате нещо като младежко предаване, винаги може да го направите на лично съобщение в младежкото предаване Магнит, на лично съобщение в моята страница Диан Пенчев, както и разбира се, може да ни пишете в YouTube страницата ни, която много лесно може да посетите. Просто отивате в YouTube и пишете на кирилица, разбира се, младежко предаване Магнит. И тук ми излиза около първата или може би втората страница, пише Магнит Пловдив Original. Натискате на Магнит Пловдив Original. Това е оригиналната страница, тъй като имаме 2. Едната е старата, това е новата страница. Изписва ви, че пише, че към момента имаме 91 абоната, 85 видеа, което скоро ще бъде 1 към 1, 91 сабскрайбъра с 91 видеа. Така че може да се абонирате, както ви казах, е безплатно, нали? И там ще бъде качен нашият контент или нашето съдържание или всичко, което качваме, просто там ще бъде намерено. Ами, 25-та минута, не искам да ви отекчавам. Знам, че е събота вечер, 7:30 вече. Предстоят мачове. След 1 час мисля, че един от пловдивските отбори ще играе много важна среща. Така че стискайте палци на пловдивския любимец. Или не стискайте палци на пловдивския любимец. Това е ваш избор. И до нови срещи. Това, което мога да ви обещая, е, че до края на месеца първото предаване на младежкото предаване Магнит ще бъде качено. Гост е Ангел Тръпов, 10 години по-късно. И не забравяйте да гледате младежкото предаване Магнит. И ви изпращам с една водичка, която днеска брандирах. Просто ето така с едно стикерче, да бъде малко по-весело. Водичка е, даже е газирана. Ето ще ви покажа. Защото гледаме по други подкасти и по други предавания как хората си пиват алкохолец. Имаше един младеж, който снимаше в един бар и пиеше постоянно бира. Друг пък младеж, който събира доста известни личности и пиеше по-твърд алкохол. Така че няма проблеми с това нещо. Ние няма да подкрепваме консумацията на алкохол по време на живото предаване или по време на предавания. Всичко е в умерен вид. За 14 февруари преди 1 година направихме едно предаване, където пихме с една от нашите гостенки по една чаша вино. Една чаша вино мисля, че не би трябвало да бъде проблем, но не и по една бутилка на човек.
Така че консумирайте всичко в умерени количества и спазвайте добрият пример. С тази гледка от Пловдив ви казвам довиждане до сега, до скоро и до нови срещи. Беше ми приятно, за мен беше чест в тези 25 минути да бъдем заедно, така че може да го гледате на запис това предаване. То ще остане в архива на Магнит. Беше ми приятно, до нови срещи.